Я гледай тук, пустач. Я да видим сега какво. Коя, коя е тая? Коя е тая тук? Я кажи. Сиса? Сиса? Кажи Сиса. Е, ма ти си много срамежлива, бе. Срамежлива. Кажи Сиса, коя е тая? Дай една муска на Сиса. Дай на муци. Дай на муци. Тя толкова си интересни работа, ама тук не да... Миша, дай мамо. Я да обличам, че, че стана студено на ръчичките. И на мен ми стана студено, да? Ето, вътре си.